Госпожо Стефанова, вие сте преподавател в началния курс на обучение. Как сте организирала работата си, така че да върви ефективно учебния процес? Аз имам късмета да работя в, бих казала, най-доброто училище в град Стара Загора, второ основно училище. И хубавото при нас е, че второ основно наистина подкрепя иновациите и ние от години работим с много дигитални ресурси. Така че за мен не беше ново, нито пък кой знае колко стресиращо да преминем към дигитално обучение. Избрах да работя в Google Classroom. Създадох профили на своите ученици, чрез които мога да им задавам различни задачи, да обменяме опит и да поддържам едно добро ниво на обучение, макар и в тази форма. Хайде сега да си го представим. Какво представлява една виртуална стая, класна стая? Виртуалната ни класна стая съдържа курсове по всички предмети, които учениците имат съответния клас. Аз като учител задавам задачи, подготвям презентации, материали, линкове към допълнителни сайтове. Изготвям сама видеоуроци, които предоставям на учениците по всеки един предмет. Те гледат, информират се, запознават се с моите задачи, изисквания, какво трябва да свършат, как да го свършат, изпълняват ги. След което аз получавам обратна връзка от тях, как са извършили съответното задание. Като тук включвам най-различни формуляри, чрез които децата отговарят един вид на тестове. Освен това, включвам ги, това най-новото, което направих от вчера, екип, група от класа работят заедно по един общ проект по презентация. Така интересното в тази презентация е, че използваме гугълския вариант, именно Google Slides, при което учениците едновременно заедно работят върху една и съща презентация, а не отделно да си ги препращат по някакви други канали. Като моето изискване в тази задача беше те сами да намерят да изградят начин на работа, което пък е една предпоставка за развитие на техните екипни умения. Как всъщност е организиран учебния процес? Всеки влиза по което време иска и разполага от учениците със свободното си време или ставате и сутрин в 8 всички сядат пред компютрите? Аз не съм привърженик на идеята, че в тази ситуация, когато имаме дистанционно обучение, всички в 8 трябва да са станали, 40 минути да работим, после 10 минути междучасие. За мен това е немислимо и нецелесъобразно. Така че аз съм избрала асинхронния модел на обучение, поставям задачите, по което време детето има възможност, чувства се комфортно, а може да работи. Естествено, имаме определени часове, в които съм организирала пряк контакт като консултации. Използваме отново един от инструментите на Google Classroom, така че при необходимост съществяваме директна онлайн връзка с тях. Всъщност това звучи като и вие и те да имат много повече време за себе си в часове и в моменти, в които то им е необходимо. Абсолютно така е. В 21 век, 2020 година, не смятам, че това строго регламентирано време ще бъде ефективно за учебния процес. Децата всяко има различен темп, различни нужди. Трябва да сме отворени към този по-различен, по-разчупен начин на работа. Възможно ли е тази криза да роди нови решения за българското образование? Категорично да, аз съм просто възхитена как буквално за два дни, събота и неделя, когато се обяви този начин на работа, българските учители в социалните мрежи буквално заляха всичко с една лавина с ресурси, с платформи, започнаха да споделят начини на работа, различни материали и сами си давахме съвети и се мотивирахме, че можем да се справим. Как откликват децата на виртуалното обучение? Откликват с голям ентусиазъм, изпълнени с желание и наистина отговорно мога да кажа, че са силно мотивирани да изпълняват всички задачи с голям хъс, с голям заряд. Вие нямате опасения, че на края на учебната година някой от учениците ще остане така с по-малко знания от предвидените, защото тази ситуация се очаква, че ще продължи. Ами и да продължи, не, нямам такива опасения. Нямам ученик, който да е пропуснал нещо от изминалата седмица. Абсолютно колегите, които работим в виртуалната класна стая,
държим абсолютен контрол, следим кой какво е предал, как е работим, даваме насоки да се коригира и не поддържаме, много важно, постоянна връзка с родителите. Родителите в този период на учебната година са много важен фактор за нашия успех. А вие как се чувствате в това виртуално обучение? Какво печелите и какво ви липсва? Ами, печеля това, че днес на децата са на 100% ангажирани и ми харесва, че дори събота и неделя, когато се очаква те да нямат учебни часове, сами проявяват инициатива и следят всичко във виртуалната ни класна стая, което говори наистина за една висока мотивация на нашите ученици. А това, което губи, е липсват ми. Липсват ми децата и бих се радвала да ги видя по-скоро.